Балетният спектакъл Ромео и Жулиета по музика на Чайковски ще бъде представен премиерно на сцената на Държавна опера Стара Загора. Хореограф и педагог на спектакъла е прима балерината Силвия Томова, която от ноември 2016 година е художествен ръководител на балетната трупа. Ще кажа, че съм много удовлетворена от това, което успяхме през този период да сътворим, да креатираме всички заедно. Доволна съм от резултатите, които постигнаха артист-балетистите и балерините. Доволна съм от това, че успях да събера няколко изпълнителя, с които съм започнала да работя. В лицето на Даниел Тичков, Павел Кирчев, Стоян Фартунов. И да кажа, че балет е трудно да се поставя. Защото в хореографията трябва да се преживее всеки един миг от музиката, от произведението, от съдбите, от героите и трябва да ги измислиш сам. Тоест всички комбинации от движения трябва да бъдат креатирани. В ролята на Жулиета за първи път любителите на балетното изкуство ще видят балерината Анелия Димитрова. За първи път изпълнявам Жулиета, не само на тази сцена, като цяло в досегашният ми опит и държа да благодаря за възможността да изпълня тази отговорна роля. Има нещо, което много ме улеснява и това е хореографията в постановката, понеже тя е много добре систематизирана и улеснява артиста да изрази, нали, има една много добра основа да изрази състоянието на героинята, което търсим все пак. Душата на Жулиета, поне за мен, както аз я тълкувам, е изключително нежна, изключително чиста и има много силна вътрешна борба в това да разбие тези стени, в които живее и просто да обича истински. Даниел Тичков за пореден път в своята кариера се превъплъщава в ролята на Ромео. Младият балетист се занимава с това изкуство вече 13-та година. Може би времето, което е изминало, все повече успявам да се отпусна и да дам все повече от себе си, така и публиката да все повече да разбере за какво става дума. Емоцията с всеки ден се увеличава повече и повече. И това е едно много хубаво изкуство и не искам да спирам никога да се занимавам с това, защото е жестоко. Премиерата на спектакъла ще бъде утре, 28 февруари, от 19 часа в Държавна опера Стара Загора.